И здравейте хора, аз съм Краси и днес ще играем Free Fire. Ще играем на CS Ranked. Тук на мода на Naruto евента. Daily Task. Ще изиграем една игра на BR Ranked, за да вземем 10 такива. И ще може да вземем Jiraiya сета. Много е як. Да започваме. И ще опитаме да спечелим, защото ще взема още 10. И да започваме. Still search space. The young Tatsuya knows how to get things done. Господи, дай ми мъдрото ми разум. Амин. Така, ще взема една Glow Wow, една страничка. Тук ме е такова да се блокна малко и да го изненадам. Герой ми се казва Тацуя, ама и така се казваш Тацуя ли, не знам. Никой не виждам. Те са горе ли ми? Са от другата страна. Скачам. Още един път. Още един път. Бе, тук ли са, бе? Къде са, бе? Абе, къде са тия, бе? Спечелихме. Както аз винаги, то мап изобщо не знам къде са хората. Ще взема оръжие и една страна. Така. Една страна тук ще се... Кремо ги стрелям. Но бихме поне един. When you meet the business end of my fist. Ще взема и малко гъби. За така вечен шурикен ще взема. Hit him with Sense Shockwave! Не! Double kill! Спечелихме. 3-0 за нас. Още една спечелена игра. Така, сега ще вземем още гъби. И... една помпа. Къде? Взехме една помпа. Спринт. От тук ще пробвам да гръмна някой. Само да стана... Не, спечелихме. Добре, спечелихме буяк. Така. Хайде, така, аз съм Gold 2. Така, лобито отиваме. Към награди тук ни дават, да, ето 20 такива взехме. Печелихме achievement, я да го видя. Према нещо тук в паса. Тениската взехме. Сега, взимаме 20-те. Ако пусна сега Jiraiya, ще има второ видео на Free Fire. Това е Naruto. Сега ако пусна Jiraiya,
Ще има второ видео на Free Fire. Сакура повтори. Не, ще има второ видео. Интересно, защо? Така. Айде, взехме Jiraiya сета! Айде! Взехме го, ще го сложим. Леле, какъв е този сет, бе? Много яко е. Don't believe Shiro. И много як When it сет. comes to the Garcias, I'm the good boy. Много як сета. Като тенската. Е така, майко Jiraiya сета. Don't believe Shiro. Много як. When it Това comes беше to от the мен, хора. Garcias, I'm the good До другия boy. път.